Пищи едното... Катерички. В близък план. Приближи до мене и майката пищи отгоре. Катерички на спирка Ловеч Север. Барчето ги хранат и им дават напитка и храна. Браво, колко катерици. Те по двете дървета тичат. Ето ги. Трябва да ги приближа. Вчера дадохме счетоводителката, значи ще се поява. Дал съм там остатъка, няма проблем. Дал съм вчера, ако ги привела место, има пари, няма проблем. Дал съм, подписал. Къде отидох? Стойката на влака долу. Чата снимам. Снимай ме. Не обожавам. Снимай ме. Грозен, но щастлив. Няма ги, избягах.